Мога само да загадна, че ти виждаш тъмни същности и всякакви присъствия. Да. Дай да почнем от начало, защото ти ми каза, че от самото действо си започнала да виждаш разни неща и на Любо му е много интересно какво точно си почнала да виждаш. Сигурна съм, че му е интересно. На мен също, но ми е много по-интересно да видя Любо как реагира на това, което ти кажеш. Съм кален. Първите ми спомени са... Аз от малка, така да кажем, съм си странна. Първите ми спомени са как казвам на мама, как искам да видя извънземно. Мен само такива неща ме интересуваха. Искала си да прегърнеш, доколкото помня. Да. Думата беше прегърна. Да прегърна, да. И първия ми спомен е, понеже моето легло беше срещу това на мама, как не я посети. Обаче беше много... Чакай. Толкова бързо го кажеш, но това е. Отишла си до магазина, си посетила, взела си една вода и си се върнала. Кой е посетил кого? Чакай, ти си виждала извънземно, така ли? Не е извънземно, е сянка, която в последния път, в който си мислех, между другото, дойде. Моето легло е срещу това на мама. Говорим за сега си малка. Да, когато бях малка. Така. Събуждам се и виждам как мама си спи, обаче до нея има висок мъж, си представете, който обаче е така в халат черен. И нали няма ръце. Да, с жълти очи. Жълти светещи очи. Котка. Това си го видяла. Да. И беше интересното, защото не знам, много малко съм била. Бях още в детските кръватчета. Аз не можех да мърдам. Аз знаех, че е дошъл при мама, не при мен специално, но не можех да мърдам цяла нощ. Когато се събудих, нали, разказах. Но това беше първи като сънна парализа, дето го. Да, това, което наричат сънна парализа. Казват, да. А тя как го приех, той каза това нещо? Не ти повярвам. Не. Тя също като малка имала някакви сънища и истории. Не е страх от такива неща, но нали аз бях малка, не може да реагира не. Нищо, каза ми добре, какво да ми каже. Гледам те, защото не знам дали си спомняш, в началото, преди да започна, ти казах, че до мен дойде нещо. Да. Имам си компания от тази страна. Чакай, че. Аз се го усетих тук. Усещаш ли го? Виждаш ли? Защото аз го виждам по моя начин и това не е дух, това не е душа, това е нещо друго. Какво е? Аз това щях да това е питам. Нещо изключително високо, между другото. И е точно заглъхна ми ухото. Ти нещо... знаеш, че ти заглъхна ухото? Как ми заглъхна ухото? Нещо стана и в момента от лявата ми страна, направо цялата ми лява страна в момента е изтръпнала. Не се превземам. И тук отляво има едно много високо нещо. Не знам как да го определя. Дори не мога да кажа, че има род. Но това е нещо като същество от друг свят. Не знам как да го кажа. Това не е дух. Това за пръв път ми се случва. Аз се просълзявам в момента, защото енергията ми е позната, обаче не знам кой. Направо целият ми врат се тръпна в момента. Аз винаги като има такива плача. Това е нормално, защото това е израза на душата ти. Да. Защо? Чак, само секунда. Един момент. Защото сериозно, хората може би не са увидели, защото епизодът започна по-късно, но камерите работиха така, че Ренко може да го пусне. Точно преди да кажеш започваме, камерите още бяха пуснати, направи така. И каза, че нещо има. Това си го спомням много ясно, имаме го сигурно заснето на камера как го правиш. Имаме го заснето на камера. Точно преди да кажеш започваме ли, го каза това нещо. Това добре, как може да е нещо материално, нематериално? Не, то не е материално, очевидно. Как да кажа, представи си, мога да го обясня последния начин, така както го виждам. Представи си, че това е холограма на същество. Която холограма, така да я наречем, присъства, вижда, чува, все едно ти изпращаш част от тебе на друго място, която също е активна, вижда, чува, усеща. Все едно си изпратил камера, твоя си камера, нещо такова. Все едно си клонирал, само че енергийно. В другите светове това е възможно. Ние още не сме се научили да го правим съзнателно, но това е тук нон-стоп. И ще е тук до края и заради нея. Убедена съм. В смисъл, направо ми изтръпна целия врат. Такова нещо не ми се е случило за... Да, като го каза, аз усещам и тук отгоре. Направо. И съм го усещала само като
Като си мисля, като имам нужда да усетя, че някой е до мен. Го усещам точно тук и между другото не е точно същото, но съм убедена, че има общо. Бях на регресия преди много време, още преди да ти пиша. И видях, точно го усетих. Как да ти кажа, все едно е свързано точно тук с една част от мозъка ми. Тук го усещам винаги. И тогава го видях, то беше прозрачно, не знам как да ти обясня, нали имаше си форма. И все едно това е най-добрият ми приятел, разбираш ли? Смисъл, направо ми се плаче, такава енергия. За това същество? Свързано е, не съм сигурна, че е точно същото. Позитивна енергия чувстваш? Да. Не негативна? Много силна. Че не е да Не е негативно, определено. Далеч от негативно. Много е прозрачно някакси. Обаче толкова се чувствам свързана, че не знам. Направо сега ще се разрева. Ама нали знаеш защо? Даш ли си обяснение? Не. Сега ще кажа. Нали знаеш, че кристалните деца са още наричани звездни деца. Не само кристалните, и индиговите, и въобще тези, които идват доброволно да помагат, за да се извиси енергията тук, защото тук е много ниска енергията. Затова е толкова трудно на всички ни да се впишем, така да се каже, защото ние не сме дошли да се вписваме, а да покажем, че може и по друг начин, а не чрез агресия, което е ужасно трудно в тази нискоенергийно, честотно енергийна среда, нали? Изключително трудно. И всъщност звездни деца, защо се наричат, знаеш ли? Защото идват от звездите, така най-просто казано. Тоест, живяли са толкова много на различни планети, че реално нашите семейства, истинските, същинските, откъдето произхождаме, са съвсем други, не са тук. Ние тук сме само частично, нали? Ние може да сме, нашите души могат да се разпределят нашата душа може да се разпредели на много планети. Ние може да се разделяме, нали? Това е трудно за възприемане от мозъка, нали? Както е устроен мозъка, е устроен да приема логика. В това няма никаква логика. Нали, също как така Господ ще обърне внимание на всеки един от нас? Ние сме толкова с много милиони, още повече ние сме част от него. Да, именно, защото ние с този си мозък, отделени от него, с тези физически тела, няма как да го разберем. Не е възможно, освен ако нямаш творено трето око или някакви дарби, които виждаш другите светове, за да горе-долу да можеш да усетиш енергията, потока и как получаваш отговори от потоците енергия, стига да поискаш. Може да се прекачиш към съответния поток. Но ти просто усещаш липсата на твоето семейство. Онова другото, откъдето произхождаш всъщност. Липсва ти дома, разбираш ли? Да. То е такова. Кажи. Въпрос. Тогава, що ми липсва дома, а тя плаче като усети тази енергия, дали е възможно? Защото е от нейното семейство. Това да е от нейното семейство. Да, напълно. Да. Като то не значи, че е малко. Духовното семейство може от много души. Нали? Но този е един от човек, че направо гати. Но стегнаха ми се мускулите направо. Факт е, че преди подкаста се задуших и започнах да си пръскам от това 3 пъти с пръстен. Много тук е отляво и все едно има сега в момента като портал такова стана едно. Все едно отвори някакво като портал. Не мога да го опиша. Това е нормално. Да. И какво друго? Продължиш се оттам докъдето стигна, ако искаш. Ако има някакви намеси, ще прекъсваме емисията. Ами не мисля, че сега ще има намеси точно от това дадено същество. Не се знае. Може от друго, защото ти казах, че се отвори портал. Да, аз точно преди един ден. Не го видях, но го усетих абсолютно същото. Да, то се знае енергийно, то се познава. Да. Това беше първия ми път и бях толкова оплашена, че си пожелах повече, не искам никога да виждам и да усещам такива неща. И от тогава много дълги години, даже до миналата година, не съм ви виждала. Това е твоята воля, да, нормално. Да. И да, много се бях оплашила и доскоро изпитвах ужас. Не е страха ми ужас, просто такива същности да има. Дори само това, че аз знам, че са истински и че мога да ги усетя, просто... Говориш дори за извънземните същности. Ами не, за тях не. Защото от малка много обичам да гледам такива филми и да чета книги. Баба ми също.
без да съм си говорила с нея на такива теми, ми даваше във втори клас да чета книги за извънземни, за различните раси. С сивите съм най-запозната, защото най-много съм чела за тях. И за Сивите? рептилианците. Да. Да. И от малко от такива неща, единствените извънземни, от които ме е страх, имат такава тежка енергия, са рептилианците, защото всеки път, в който започна да чета информация и да се ровя, се случват някакви енергии. Енергийно. Да. Ниски енергии, да. Да. Усещам, че прекалено много започвам да знам. Сега, понеже аз като малък не съм чел такива книги. Бихте ли обяснили какво е рептилианци? Тя ще ти обясни Звучи сега. като софиянци, само че... Стелето ще ти обясни. Какво са рептилианците? Така. Това са те и сивите са единствените изгонени от... Те и сивите. Те и си... Да. Сивите... Толкова информация, че... Разбрах. Така. Рептилианците са гонени с цялата галактика и са затворени от плеядите тук в нашата Земя. Плеядите затова и до ден днешен имат карма към нас. Това е според книгата или според реалността? Аз когато чета, настръхвам, което за мен е индикация, че това е истината, реалността. Нали, може да е някаква си моя реалност, защото такива неща има. Но те са затворени в нашата Земя на по-ниските нива, за да не могат да правят злини в другите места на галактиката. Обаче се оказва, че ние сме тук на Земята. И така започва всъщност и нашето робство, което продължава до ден днешен. Землянско робство. Да. Горе-долу, набързо. Странно, ама това си е такава теория въобще. Да. Всъщност така наречените рептили, където им викаме, това са рептилианците. Да. Това са въпросните рептилианци. Ина, която ни беше на гости преди няколко предавания, с регресиите, нали, която беше правила много регресии, тя всъщност каза, че се е виждала в някои от регресиите с горе на плеядите. Горе не е, ами то няма горе-долу. Да, е била смисъл, че тя самата е от там дошла, нали, там с цветята, където се занимаваше. На практика тези технологии, които са контролирани и така нататък и всякакви оръжия идват от тези рептилианците, да се каже. А плеядите наистина много ни помагат, доколкото аз съм чела и усещам. Аз съм чела такава теория, че с такава материя, която се нарича черногул, нашата Земя е прекрита, за да може другите извънземни раси да не могат да ни помагат срещу рептилите. Да не могат да ни помагат? Да. Все едно Земята ни изчезва. Не знам как да ти го обясня. Прекрита е Земята, за да не могат да имат достъп до нас. Плеядите обаче, те имат и карма към нас, защото те са тези, които затварят рептилите тук. Чрез техни технологии правят дупки в това черногул и през тях имат досег до нас. Всъщност. И ни помагат наистина. И повечето християнски светци, като например Михаил, са всъщност плеяди. Говориш за Архангел Михаил? Да. И, добре де. А какво се случи? Защото ти каза, че си виждала и някакви други неща, докато си била малка, докато ти ми разказа за един твой сън, че си усетила някакво присъствие и през нощта си сънувала, че разговаряш, че ти е казала името си. Да. Точно когато се рових в така книги и различни клипове конспирации за рептилите, усещах, че има някаква енергия така около мен. Но си заспах без проблем. И в съня си ставаше въпрос за Баал. Баал? Да. Това абревиатура ли? Баал е почитан от всички кръвни линии, които управляват земята. Тоест хората, които отговарят за банките, за медицината, за училищата. Някаква група от хора са Баал. Не, това е този, който те почитат. Баал е име? Да. Някакъв вид божество, един вид за тях, така ли? Да, на много ниски вибрации. Оттам идва Не е физически човек? Не. Оттам идва и бранда Баленсиага, например, от Баал.
Какво е Баленсиага? За да обясниш, защото аз също за пръв път го чувам. Бранда, обувките, да, дрехите. Това е... аз между другото за пръв път чувам тази... Аз също да. скоро чух. Да. Да. Тя е много известна в Америка и навсякъде, нали, с цел. Табао е божеството, което те почитат. И преди дни бях гледала за него информация и си заспах. И сънувам, усещам изключително тежка енергия. И как той идва и ми казва, да, аз съм истински и се казвам така. Нали, има защо да те е страх. Има защо да те е страх. И аз се събудих с топтене в сърцето и усещах, че още има около мен енергия, при което се сетих, нали, за видеото твоето, което съм гледала. Направих си защита. Да. И за това съм изпитвала ужас, защото всеки път, в който започна да търся информация, ми се случваха някакви подобни неща. Най-малкото усещах нисши енергии. Нали, разбираш защо? Винаги, когато четеш нещо, за каквото и да било, независимо, ти всъщност се прикачаш към тази честота. Да. И все едно казваш, линията е отворена. Да. Аз съм на линия. И там това е енергийно. Те веднага отхващат. Нали разбираш, че за тях ще е изключително тържество да смачкат една такава светла душа, която е дошла да помогне. Няма... Да. Но много добре знаят, че свободната воля е неприкосновена. Ако ти решиш, никой не може да ти стъпи в нито едно пространство, където си намираш ти. Дома е твоето светилище. Всичко, което ти решиш, пространството около тебе. Това важи за абсолютно всички. Не само, нали, за тебе, която усещаш тия енергия, или за мен, когато ги виждам. Това важи за всеки един човек, който се почувства зле, стане му лошо, заболи го главата. Най-вероятно има някой, който пие от енергията му. Да. Това се препоръчва за всички тия моменти. Нали? Да си направиш защита. Както го разбираш. Аз съм го направила образно, както е ставало при мен. Но всеки може да си го направи както го усеща. Да. И стига да е искрен. Много. Да. Няма нужда, дето ти викаш, няма нужда от попове, няма нужда от всякакви хора, каквито и да било, за да ти пречистят мястото, за да ти го прикъдят и така нататък. Ние сме си абсолютно самодостатъчни за това, защото ти сама... Искам ти да го кажеш, защото на мен ми хареса ти как го обясняваш. При положение, че си толкова малка, толкова ясно го разбираш и толкова съвпадна с всички мои усещания и разбирания. Че ние сме си частица от първоизточника. Няма нужда за да търсим други канали. Да. И още повече, че поповете, повечето са канали към съвсем различни вибрации, не и към първоизточника. Точно така. Да, имаме редица примери. Да. За такива попове или как е правилно да се каже? Къде е ударението? Не знам. Попове. При нас са попове, не знам. Все тая, говорим за едно и също нещо. Че българският диалект е много красиво нещо, така че както те. Тая, да. И беше ми разказала за това, че си сънувала някакъв твой близък, който ти си знаела, че не е той впоследствие или дето започна Да. Същото, когато се опитам да помогна на някой, по същия начин се опитват да ме сплашат. Кои? Този път става въпрос за момиче, с което сме били много дълго време приятелки, която обаче с времето пътищата ни се разделиха. Аз знаех, че тя взима наркотици, но от много време не сме се виждали. И на мен ми беше напълно ясно, нали, какво вижда, през какво преминава, и много пъти съм я сънувала, тъй като на физическо ниво ние нямаме досег. И да отида да й говоря тези неща, нали, не знам, макар че съм сигурна, че ги вижда, доколко ще мога да й помогна, доколко тя иска да си помогне. Та в съня си пред много хора изнасях лекция за наркотиците и точно това им говорех, нали, не взимайте, не се плашете, вие просто си отваряте третото око насилствено и е нормално да виждате по-нисши вибрации. Когато взимаш наркотици ли? Да. Насилствено си отваряш третото око. Да. То няма начин, тъй като влизаш, те са ти си на ниски вибрации, наркотиците са на ниски вибрации, нормално да виждаш и да общуваш с такива същности. Да, точно. Да говорех това. То беше главно насочено към нея. Изведнъж я виждам по средата на тази зала, в която говоря. И се пренасяме, както ти казах, в апартамента на баба ми и дядо ми, в който много пъти, като сънувам такива неща, съм там.
И изведнъж тя е в стаята и аз усещам, че не е точно тя. Но някак си усещам, че вътрешно ще ме чуе. И започвам да й говоря и казвам: ела при мен, като се събудиш, потърси помощ, говори с майка си. И тъкмо започнах да я убеждавам. И изведнъж, както е така, тя е в страни, е така и се чупи врата и се отваря челюстта. И започва да ми се смее. Изключително ужасно беше. Ама с нейния глас ли започна да се смее или Не. изкривен? Не. Аз си усещах, че не е тя, обаче усещах, че вътрешно може да ме чуе. И продължавах да говоря. Но през цялото време, в което я говорех, до мен имаше отворена врата на дрешник, през която аз знаех, че мога да избягам. И затова бях така по-смела да й говоря. И в момента, в който започнах да случват тези неща с челюстите и с врата, избягах и се събудих. Направи някакви работи с ръцете. И ръцете ли? Не, врата се щупи така, точно в очите ме гледаше и челюстта й така се щупи наобратно. Та, се будих много оплашена. И още на същия ден звъннах на жената, при която си правех регресия. Тъй като това е единственият човек, с който по-на такива теми си говоря свободно. И тя, нали, същото ми каза, нали, опитват се да те сплашат. Щом си била там и си говорила на толкова много хора за това, значи има защо. Опитват се да те сплашат, нали. Нямат право. Да, абсолютно. Да. И след това още няколко пъти съм я сънувала, но нали вече си беше тя. Нямаше други намеси. Имаше около нея тежки вибрации, но си говорех с нея, просто те бяха около нея. И така, 3-4 пъти я бях сънувала, но просто тя не иска сама да си помогне, аз това го усещам. Не иска, и няма как, аз каквото и да правя, абсолютно. няма как да я помогна. Не става, да. Също всички ги сънуват по такъв начин. За всички. Това момиче от Гаврово също ги сънуваше. Аз това като го гледах направо... Аз бях там. Ами тя не само, че ги сънува, тя ги и вижда. Което е по-лошо. Тя ги виждаше в супер ясни очертания, точно както тя си нали минава... да. беше от едното в другото там? Тя минава от измерение в измерение директно, да. Тя и дори няма и спомен. Да. Тя за нея си е едно измерение. Нормално. Аз като го гледах бях много благодарна, че не ги виждам в такива... Тя ги вижда много. Всичко. Да. Много бях благодарна. Абе, ти не си много по-добре. В сравнение с това, което слушах, се чувствам доста по-добре. Както и с Михаела от Бяла, Русенско. Тя там е още И там е много сериозно, ако си гледала. Да, с онази на вратата. Бе, как си лягаш спокойно вечер? Честно те питам. Ами много време не си лягах спокойна вечер, обаче... Аз не си лягам спокойно. А не виждам такива неща. На мен по-рядко ми случва да ги виждам, аз повече ги усещам.